Здравейте, хора, и добре дошли в последният епизод на Rusty Lake Underground Blossom. Невероятна игра. Така, имало е още, както в много коментари ми писахте, свършиха кредити в предния епизод и сега продължаваме тук. Трябва да взема някои неща сигурно. Не съм сигурен точно как трябва да продължим. You found underground map. Use the button above to try out the station of your choice. Окей. Струшите лайк бутона, ако ви е харесал поредицата, да ви го кажа от началото на епизода и започваме играта. И какво трябва да се върна на първата спирка? Не, аз съм на първата в момента. Тук трябва да дойда и тук. На тая спирка. На първата спирка имало някакви скрити неща. Не може да продължим играта, общо взето. Ето е майката отново тук. Стои и чака. Часовник. Всичко съм направил. Явно трябва да намеря нещо скрито. Бепчето. Къде може да са скритите неща, обаче е въпроса. The future will endure. Пак той е символ. Аха, тикетс. Така, може би сега имам допълнителни неща, които мога да ползвам. Примерно тук така и не отключихме. Не сме намерили ключа. Следователно трябва да намерим, може би, този ключ и да отключим нещо тук. То обаче няма прекалено никакви работи. Те не ми говорят. 10 и 13. Или може би трябва да отида на други спирки. Е, това тук ще го отключа. Не, това вече е отключено. Всичко е отключено. Чакай сега да видим какво става. Ще пообиколя малко и ще видя дали мога да намеря нещо различно. Отидах на всички спирки една по една. И това е седмата спирка. Да видим тук. О, тук ме чака някой. Кой сте, брат? Please collect old cubes. Добре, имаме два куба, които сме намерили. Така. Окей. One cube на every station. Use this item wisely. Добре, къде трябва да използваме тази монета? Значи имаме още 7 да намерим. 7 да намерим. Ами сега ще видя къде мога да използвам монетата и ще отидем на там. Ще почна да ги обикалям пак. Къде мога да използвам монетата? Де да знам, ще видим едно по едно. Намираме се в момента на Sorrow Cross. И тук има Vending машина. 100% е тук. 50. Единственото, което мога да купя е това. Какво е това? Другите не мога да ги взема. Nut Bar! Това е 100% нещо с Соня за това. За... Аз между другото ходя навсякъде и штракам, ето е така и се надявам да стане нещо, защото то си е доста тегаво нещата. Ето казах ви, че стават неща. Nut Bar е 100% у нея деца, където имаше алергия към peanut. Добре, това е като кутията горе. Три черни и едно черно отдолу. Това 100% кубовите трябва да ги слоя по този начин. Окей, на къде беше Nut Bar? Май тук беше Nut Bar, я да видим. Не Nut Bar, ами децата. Със сигурност не беше там. Трябваше да отидем на School Street. Его School Street, 100% са тук. Ето е, тя... Тос ли беше? Някой от тези... Кой беше с пината, бе? Другите четирима ли бяха някой? What do you want from me? Не. Аз не помня кой беше. Чакай. Той точно му пише в дневника кой беше. Не мога да видя. Май беше някой от тея, бе. Тос ли беше? Тос ли беше? 2-2-2-1-2-3. Окей, това знам къде да го видя. Това знам къде да го видя. 2-2-2-1-2-3. А, това е на някой друг етаж беше. Вау, колко яко са свързани. Тука беше той, приятели. Между другото, навсякъде където отива постоянно използвам кролбара, защото 100% има неща, които са свързани с кролбара. Примерно е тука, би трябвало да... Казах ви, навсякъде където съм си мислил, че мога да ги отварям нещата, има скрити работи. И това са сметка 50 лея, добре. Ето го това, де трябва да му свирим. Я чакай сега видим. 2, 2, 2, 1, 2, 3. Да видим какво ще ни даде. Да видим. И с този долар бил трябва да видя също какво е това. Stone Cube. Добре, имаме третия кюб. Имаме още една банкнота, ще се върна. Някъде можеше да се продават неща също. Трябва да видя къде се продаваха нещата.
На същия етаж, на същия етаж се продават нещата. Ети парата. 50. Make calculations. Най-вероятно донът ще трябва, защото другите сме ги вземали. А донът, помня, че ми искаше етос, точно ми искаше донът. Даже може би тук ще го дадем. Donut, добре. My favorite. Have you seen that mysterious person? Кой бе? She visits the Red Tile Station at noon. Red Tile Station at noon. Red Tile Station. Кой беше Red Tile Station? Сега ще го намерим. А, то това е Red Tile Station, е. Виждате ли ги, червени са? At noon. 12 часа. Чакай. Noon. 12 часа е. Нали така е? Чакай малко. А, не е тука, но разглеждам си нещата най-различни отново, защото супер много време вече обикалям, но са, повечето неща са някакви много обскюр и не са като лесни като останалите работи. Първо сега така някакво око червено. Този е с две червени очи. Колко ти е с две червени очи? И тея имаме, тези неща трябва да се ползват задължително, щом са наоставили, ще тракам навсякъде и пробвам всичките неща. И така нататък, няма значение, добре. Някъде даже, помня, че имаше статуя на тос маняк. Ся. Къде отиваме? Отивам пак по-едно ще търся тая. 12 часа трябва да... А, това е Red Tile, ето ги, Red Tile са. Всички са Red Tile. Red Tile, 12 часа. Къде е тая? Ето я бабата, аз ви казах. Куп ми даде, добре. Още един куп. Сега този куп сигурно трябва да се върна и да го занеса надалек. И помните ли го е три черни, едно долу вдясно и ще стане нещо, 100%. Така, ама то сигурно трябва да са по някакъв специфичен начин подредени. Не знам, нямаше специфичен начин. Най-вероятно има специфичен начин нещо. Дървета. Окей. Ожен куп. Добре. Много яко. Дървото го проверих, защото в къща, в това, в книгата, дето малко видяхме се, че имаше дърво, имаше дупка долу между другото. Не знам дали я видяхте, но вече не знам. Ся. Другото, което имаше някъде статуя на тоя бухал. Ма не помня на коя станция беше. Тая книга някой ми беше написал в коментарите, че е много важно да я гледам. И затова се загледах в нея малко повече да търся. Е го бухала. Имаше две червени очи. 100% траги буди са. Добре. Който ми написа в коментарите, че да чета книгата, евала. Книгата ми помогна мега много. Това го видяхме на първата станция. Не на тая. Дето се чуехме шестата как да отворим. Помните ли? Там го видяхме това нещо. Дето към тук трябва да намеря ключ най-вероятно. Ево. Не е тука. Някъде друга не имаше шесто. Някъде имаше шкафчета. В скула може би. Ето го. Само че не е 6-то, е 9-то. Сега видях ключа. Още на купче. И тая кофа с вода ли е пълна? Къде е пълна? Хай, тук е пълна вода. Пак може би ти съм. Добре. Не мога ли фали още вода? Не мога. Останаха ми още няколко купчета трябва да взема. Той е код, където ми го показаха, някъде правих такъв пъзел. Ама къде го правих този пъзел? Чай от Лен ли беше? С трите и едно такова. Някъде правих такива неща. Трябва да го намеря и него. Къде е? Ето го е, това е 100%. Окей, още две имаме. Сега, какво друго може да направим? С тая кофа с вода, има, с нея нещо не съм направил. Видяхте ли четката изчезна, която е супер. Чай отида да ги занеса тези двете. И не останаха само две. Само две не останаха. Само единствено двечки. Ми почвам да обикалям пак. За пореден път. О, мага! Не видяхте обаче. Хорих с кофата насякъде и штраках и сложих тука кофа.
Фишинг нет. Добре, а сега за къде е този фишинг нет? Сега трябва да фана риба някъде. Е, рибата. Фани рибата, бе, брат. Оле-ле, боже. Това е много гадно, е. Преглеждах си коментарите за насоки и неща. Интересно е, че кофата ми все още стои празна, така че ще отида да я напълня отново. Да видим. Може да се ползва още някъде тая кофа. Предполагам. Може един път да бъде напълня с вода. И какво? Тука да няма риба, бе. Нищо няма. Добре, сега кой правят? О, леле, ключ. За къде е този ключ? А, това е за първото място ключа. Е, тука. Е, за тука е ключа, 100%. Там само не съм отключил. Само там не съм отключил. Добре, аз като съм ги минал и се сещам къде има заключени неща, е доста по-яко. Малко по-малко стават нещата. Кой ще ми даде? Айде отваря се. Купче. Take it to the next station. One shrimp, please. One? Take it to the next station. Shrimp, ли? One shrimp, please. Знаете кофа с вода. Take it to the next station. One shrimp, please. Къде ще намеря шримп, е, брат? Whatever, брат. И сега какво правим? То нищо не мога да направя тука. Две надолу, наляво. Нагоре, надолу, надясно, надолу, надолу. Имаш някъде такъв пъзел? Ще си направя снимка. 100% имам такъв пъзел. Помня го където трябваше да ги правя надолу, нагоре и такива неща. Ще си направя снимка и ще го направим. Чайте да си го сейфам. Чай сега, къде беше? Тук ли беше? Ето го. Нико, снимката ме е надолу, надолу, наляво. Откъде ще почна? Е, от тука. Два пъти надолу, после е наляво, нагоре надолу. Е, нагоре надолу, кое ще е? Това. После следващото е надясно стрелката. И накрая е пак два пъти надолу. Кул. Дано да е само това. Нали ще трябва да ги наместя по някакъв начин, сигурно. Еве. Всичките кубове са тука. Very nice. Ей, ме го шримпа! Мерси за шримпа! Айде! Сега ще ме закарат някъде другаде, може би. Супер интересната игра, човек. Супер интересната игра. Мега интересната. Take it to the next station. One shrimp, please. Това е някакъв... The train leaves at 2:25. 2:25. Оп! Чакай! Къде е влака? Бе, добре, че бяха някои от вашите коментари, защото никой нямаше да го мина това нещо, предполагам. Някои бяха много obvious, защото, нали, като имате неща ги ползвате, но буквално съм штракал насякъде с всичко. Какво се случва, човек? Ви са базикати. Това ли беше? Някъде друга ли ще отида? Още ли има? Това ли беше? Мисля, че този път превъртяхме играта успешно. Отидахме в хотела. Остана с тази игра, бе. Още един цял чаптър.
Добре. И колко е цял чаптър? Нищо не мога да правя. Откаря едва. Ау, те ми към Ръсти Лейк. Те ми към Лейка. Вие базикате ли с мене? Пак в този гаден лейк се прибрахме. В този гаден хотел. Welcome back, Harvey. Радвам се, че си тук. Имаме работа да вършим. The day of the lake is coming. You have reached the end of the lake. The day of lake is coming. Would you like to receive an invitation? Continue. Още ли има? Не, стига, още ли има? Не, това беше. Това беше май. Мисля, че това беше цялото нещо. Не има още! Исках да видя дали е края, всичко не има още в... Значи всичките Cube Escape Collection-ите, ето тук където са в сайта им, са до мене. И са подредени по някакъв начин. И съответстват на тези подредби. Това е така. Това е така. Това е... Ще има още. What the hell? Колко ендинга в ендинга има, е, хора? Те луди ли са? Това никога нямаш да го намеря. Добре, че проверих дали има още. Добре, че проверих дали има още. Буквално добре, че проверих. Excuse me? She is ready. It is time to ascend. Вън най-накрая ще разберем цялата история. Ascension Underground 4. Ето това май вече беше края. Ба, много яко. Има още. Обаче другата част е вече. До сега четах някакви неща. Е ARG, Out of the Game неща, хиляди кодове и някакви други лудници. Това няма да го правя. До тук свършвам. Това е за епизода. Ще се видим в следващата игра на Ръсти Лейк. Това е ненормално, човек. Само погледнах да видя. Има някакви неща, дето от други игри трябва да вземеш кодове за тая игра, да ги въведеш, да го отвориш, да ги направиш и някакви лудници се получават, буквално. ARG, за тези, които знаете, Augmented Reality Game, което означава, че се смесва с реалния живот и става много филм. Това беше за този епизод на Ръсти Лейк. Ако ви е харесало, струшете лайк бутона. Аз бях Дидо. Чао и до нови срещи.